Знаете ли, че четирилистната детелина е символ на късмет в България? Много хора вярват, че намирането на такава детелина носи щастие и успех. Според легендата, всяко листо има свое значение. Първото листо е за надежда, второто за вяра, третото за любов, а четвъртото за късмет. Тази символика е дълбоко вкоренена в българската традиция. Четирилистната детелина е рядка находка, което я прави още по-ценна. Много българи я използват като талисман или я подаряват на близки и приятели. Съществуват и различни обичаи, свързани с детелините, които се предават от поколение на поколение. Вярването, че тя носи късмет, обединява хората и им дава надежда. Следващия път, когато видите детелина, помислете за всичките й кратко значения.